Добро утро. Асен Генов и Евгени Дайнов. Добро утро. Това са двама от, да кажем, 3-4 хиляди души, които протестират срещу закона за горите. От три вечери станаха, нали? Снощи беше сряда, четвъртък и петък. Не сте говорили по медиите. В смисъл, ние не видяхме никой от самите протести. Нали, видяхме хора, които ви анализират, видяхме хора, които политически, нали, спорят по един или друг член на закона, ама няма глас от към самия протест. Знаете ли какво ми прави огромно впечатление? В последните 22 години, във всички такива големи протести, като започват с окупиране на кръстовища в столицата, обикновено ми се почват да ми се обаждат всякакви медии, да пиша, да коментирам, да така обяснявам. Нула този път. Трети ден подред окупация на центъра на столицата, на сърцето на властта, никой не ми се обадил. Което ни казва много, както ни казва много начина, по който 90% от медиите отразяват или не отразяват тези събития. Казва ни това, което сме знаели, че медийната среда в България е катастрофирала, но катастрофата е много по-голяма, отколкото се представях. А понеже повечето медии се по някакъв начин слагат на властта или на нейните приятели, в момента пълна паника, те не знаят какво да правят. За мен има нещо друго интересно, освен това, което Евгений казва. Първият ден бяха около 1000-1200 души, по моя така преценка. Втори ден... Аз да кажа на зрителите, че ти си един от хората, които снимат непрекъснато всичко, да, което се случва. Да, излъчваш, там стримваш ги и така нататък. Втория ден, на 14 юни вечерта, бяха повече от 2000. Третия ден, вчера, 15-ти, въпреки опита на премиера, нали, да направи една неловка пиар акция, аз би го нарекал, и да обещая неща, които не може по конституция, той няма право. Той се е клел в конституцията, той не може да забави, няма това, няма тези правомощия да забави по някакъв начин отпечатването, цитирам го дословно, публикуването на закона в Държавен вестник. Въпреки това, вчера бяха дори още повече хора, отколкото на 15-ти. Вчера по медиите, аз не съм убеден дали премиера е виновен за това, но по медиите след обяда излезе, че... Не, може би няма да има протест. Че няма да има протест. Това беше, да, това беше елементарен, ама много елементарен милиционерски ход. Държавното радио от обяд непрекъснато да анонсира, че другари, днеска няма да има демонстрация, няма да има протест. И наистина събраха се малко по-малко хора в началото, обаче те забравят нещо много важно. Дори 90-та година тези неща се самоорганизираха и набъбваха. Нямахме GSM, нямаше интернет. Сега в снощи всеки отишъл да види, не може да няма. Да. Дръна на трима човека, праща SMS-чета и хората се събраха. И към края, според мен, бяха не по-малко от 3-4 хиляди, ако не и повече. Някои медии пишат 10 хиляди. 10 не бяха, но ако сметаш, в крайна сметка огромното шествие беше разделено на две и всеки видял неговата си половинка. Значи, но 6-7 хиляди души си имаше в пика вчера, в който да кажа на хората, за които са гледали медии, които не отразиха вчера, в един момент имаше шествие от Орлов мост до президентството, а София беше блокирана, т.е. транспорт не се движеше от Софийския университет до президентството. Сърцето на властта беше превзето от протестиращи граждани, което доста медии не намериха за нужно изобщо да споменат. Това зелен протест ли или е друг тип протест? Лично аз не вярвам, че може да се сложи много лесно този етикет. За мен показателно, че хората вече не вярват. Те не вярват наистина на средства за масово осведомяване и предпочитат с помощта на интернет и на алтернативни комуникационни средства да общуват помежду си. Със сигурност това е протест, който е свързан с екологичната кауза. Със сигурност там имаше членове на различни партии, обаче аз видях там както десни, така и леви действащи политици и със сигурност имаше и хора от зелените на този протест. Но идеята е, че това е гражданско действие, поне моето разбиране, и аз в такова си качество се присъединих към този протест. Това е гражданско действие на несъгласие срещу стила на управление, същите, който се налага в България. Същите хора, които бяха, да кажем, на протеста срещу шистовия газ, срещу акта, има пак голям физоните, които така горе-долу идентифицират по акта, протеста по шистов газ, по Странджа, при доста неща се събраха, но вижте, бързо забравяме. Ние това вече сме го гледали. 88-89 година. Тебе искам да те питам, да, какво е това всъщност, което сега гледаме? Това сме го гледали. 88-89 година всички напрежения събрани в обществото поради безобразния режим на Тодор Живков се канализираха, отпушиха се чрез искане за чиста природа,
и след това за чиста държава. Почна в Русе, мина през София и завърши с връчването на петицията. Първата свободна демонстрация на 3 ноември 1989-та. Една седмица по-късно. Това ни гледаме, антивластови протести. Ние гледаме същия филм, всички напрежения, които са натрупали поради безобразието на това управление, избиват в момента, гордо казвам, чисто по-български, чрез искане първо за чиста природа и след това за чиста държава. Може би да го вкараме разговор в тази посока. Да. Протеста със сигурност е антиправителствен, но той не е антиправителствен като самоцел. В исканията за налагане от президента Плевнелиев, това е единствената възможна правна в момента, правен инструмент, така неща да бъдат променени, да наложи вето и евентуално парламента да се съобрази с това вето и да го преработи. Нали? Има много ясни искания на протестиращите, които се основават върху един сериозен анализ, който повечето хора си правят сами, четейки закона. Разрешение за безразборна сеч, разрешение за и то по речни корита, което застрашава по-нататък, евентуално създава възможност за наводнения. Разрешение за промяна статута на земите без някакви сериозни регулиращи механизми, което е в услуга на определени корпоративни интереси. Затова хората скандират долу цекло далеко. Защото те разпознават в този законопроект неговата ръка чрез Витошевски. Тоест, този протест не е просто антиправителствен. Той има ясни политически искания, свързани с това да бъдат променени дадени законодателни норми. Но аз задавах труд и изчетох цялата стенограма от вчера. Там, Вчера. Или и премиера. Има някакъв конструктивизъм. В смисъл, те са се ангажирали, нали, да махнат член за там за всички. Да обидя и премиера и господин Найденов, това са празни приказки. Те не могат нищо да направят. 6 месеца закона не може да бъде пипан. Закон. Така е. Но е прият. Така. И те се ангажират по да пишат наредби. А, не. Ние знаем как се управлява. Това е несериозно. В България се управлява 22 години с подзаконови нормативни документи и всички виждаме на какъв хал е страната в момента. Кой вярва на... Много неадекватна реакция на абсолютно всички политически партии, ми се стори, включително и нови. Значи катастрофата не е само в медиите. Да, катастрофата е и в синята опозиция. Значи вие ако си мислите, че синята опозиция... Във всяка. Ама мен ми е дърт синята опозиция. Има ето ако си мислите, че те не са били... Малко му беше дърт за червената опозиция и казва как може. Нали? Синята опозиция не е отсъствала от залата в момента на гласуване, защото са набивали кифтета в бифета. Така е, да. Те са отсъствали от залата по други причини. Айде да си ги кажат. Те не могат да функционират като опозиция, защото са част от... От естаблишмента. Част от картела. И затова топката отива в гражданите. Да, когато и опозицията ги на предава. Гражданите, защото и България на гражданите и те проспаха. Госпожа те нямат още идея на... Не, чакай, това са опитни хора и така нататък. Какво значи нямат идея? Аз не видях някаква категорична позиция на госпожа Кунева по този въпрос. Ако за не, на никой нямаше. Това е истината, че протестът се развива сам. Ако се върна темата за синята и дясната опозиция в парламента, на мен лично ми звучи нелепо обяснението на господин Димитров, с когото имам удоволствие да се познавам и лично, че били разсеяни, ако били се разсеяли и били пропуснали нещо от труда, ако знаели, че щял да бъде гласуван закона на Кантар, искам да го кажа и на левите и на десните в парламента. Не съгласен. С управляващите, не се изразява чрез в последствие декларации в медиите или нещо друго. Изразява се с негативно гласуване в парламентарна зала. Друг начин не съществува. За този закон се знае от не знам колко месеца вече, нали се говори и така. Значи, ако е бил прият на Кантар и 10-15 души са били извън залата, тяхна отговорността също така. Не е ли малко опасна ситуацията за управляващите? Ако те сега се съгласят и се оттеглят, тези хора могат да се почувстват силни и деца казва, всяка седмица да са на улицата. Нищо лошо няма. Той без друго влизаме вече пак да правя паралели с предишни периоди на протести. Вече влезе протеста в ритуал. Вече се знае, че всяка вечер към 1000 човека ще проверят нещо става ли. И ще съобщат на всички. Влезе ли в ритуал, сега ще ви кажа тия дни какво ще стане. Ако влезе в ритуал, т.е. ако и днеска има протест и окупация, рано или късно, днеска, утре, други ден, някой ще се сети да направи палатков лагер, за да има постоянен фокус в тази цялата история. А това винаги се случва, когато медиите и политическите партии са предали гражданите. И в България гражданите много се обиждат на такива неща и излизат по този начин. Е, това те питам сега. Кажи, какво ще стане? От едната страна седат всички политически партии, мали неадекватни към ситуацията или адекватни по начин, по който на тях не им харесва и са прави.
И от друга страна седат едни няколко хиляди души с потенциал да станат няколко десетки хиляди души. След като протеста, както винаги, значи между другото скоба, българските протести са коренно различни от всичко друго, което се случва в Европа. Те са винаги мирни, те са винаги възпитани, те са винаги политически. Не става дума, никога не е ставало дума за ядене или за разбиване на банки. Да, гладни сме. Докато протест, докато това е типичен български протест, аз се гордея от българските протести, защото са възпитани политически, докато това е български протест, т.е. иска политическо решение, някаква политика ще се случи. Някой ще намери начин обществото да излъчи политически представители, да се реши въпроса политически. Но една от тайните на тия протести, че ти не знаеш от минута за минута какво ще стане, камо ли да ти кажа в крайна сметка какво ще стане. Аз вярвам, че протеста, тъй като се организира главно през интернет и бих казал, че ангажира енергията основно на активните потребители на българското интернет пространство, той се припокрива в голяма степен с тези близо 40-50%, които редовно не гласуват, партията на негласуващите. И вярвам, че подобни явления в интернет ще повлияят върху изборите до година, а дори да станат по-рано, ако са предсрочни, и това ще се отрази също така. И лично аз бих бил готов да споря с всеки, който се притеснява новия парламент, 42-я парламент, да бъде многопартиен. Не виждам никакъв проблем в това да има повече от 2 или 3 или 4, даже може би ще е здравословно, ако са повече партии. Малки фракции, които наистина да възможността за принципни подкрепа между тях, формирования между тях, да бъде много по-голямо, отколкото сега. В момента има политически картел, безпринципни споразумения, пазарлъци, закона, опита да бъде удължен, да бъде разрешено на сегашния ВСС да избере новия главен прокурор, е потвърждение на този безпринципен картел на междуполитическите сили в България. И гражданите за това са недоволни. Ето, те са вече с единия крак са в зелената кауза, с другия са в друга. Така е, да. Не, в смисъл политическо говоря. Да. Добре, благодаря ви. Ние сега всъщност следва... Така, ще продължаваме да следим. Не, това го казвам всеки шегичка. Разговор. Да. Сега следва, знам какво направи миналата седмица. Ние направихме един купон с размяна на книги между гости на предаването. На който Дайнов не дойде, защото беше на протест. Иначе през седмицата си поканихме важен ангажимент. Гостите на предаването. Вижте как се случи всичко.